В британския парламент започна обсъждането на историческа промяна в законодателството за продажба на цигари, която ще забрани на следващите поколения напълно да пушат. Предвижда се родените след 2009 година никога да не получат право през живота си да си купят легално цигари. Кога и как това ще се случи, сега ще научим от кореспондента ни в Англия, Павлина Трифонова. Поли, здравей! Здравейте! Амбицията е да започне още от следващата година. Има още едно гласуване в Камерата на лордовете, което трябва да се случи през юни, но прогнозите са, че там законопроектът също ще бъде одобрен, както се случи и с нощи късно, въпреки че имаше многочасови дебати между всички депутати. Част от консервативните депутати от управляващата партия бойкотираха законопроекта, защото им се струва прекалено революционен и ограничава свободи на младите поколения на Великобритания. Бяха припомнени фрази на Маргарет Тачер, на Уинстън Чърчил, с идеята, че всъщност това е прекалено и много строго спрямо следващите поколения в Великобритания, които ако искат пък да пушат, ще бъдат превърнати в престъпни и ще бъдат жертва на черния пазар на продажбата на цигари. Как това ще се случва? Амбицията е да става с увеличаване на законната възраст за продажба на цигари. В момента тя е 18 години, но със всяка следваща година ще се увеличава с по една година. Така на практика сегашните 15 годишни и следващите поколения никога при живота си няма да могат легално да си купят цигари. Това се прави, защото е установено, че цигарите причиняват много заболявания, включително онкологични заболявания. Великобритания води борба с тютюнопушенето през последните години много сериозно. Цените на цигарите непрекъснато се увеличават, най-вече на акциза, който се плаща върху тях. В момента кутия цигари струва около 16 паунда или 34 български лева, като една трета от тях са точно акцизи върху цигарите. Както казват властите, трябва да вземем тези пари от хората, за да можем да финансираме многото часове лечение на болни, които са в следствие на тютюнопушенето. Великобритания е успяла да намали с две трети през последните десетилетия пушачите в страната. В момента те са някъде около 13%. За сравнение ще ви кажа, че в България са 29%. Въпреки това годишно харчи по 17 милиарда паунда за лечение на хора, които са се разболяли в следствие на тютюнопушене. Имаше много сериозни критики, имаше много сериозен дебат, но да видим как здравният министър Виктория Аткинсън в крайна сметка успя с аргументи да убеди депутатите да подкрепят законопроекта на правителството. Пушенето предизвиква рана деменция, поставя хората в нужда. Някой да се грижи за тях и да са привързани към апарати за кислород до края на живота си. Увеличава риска от мъртво раждане с почти 50%. То е причина за 75 000 прегледи при лични лекари всеки месец и отнема около 80 000 живота всяка година у нас. По-голямата част от пушачите започват когато са млади. 3/4 от тях казват, че ако можеха да върнат часовника назад, нямаше никога да започнат да пушат. Ето защо чрез този законопроект ние създаваме поколение без дим. Той гарантира, че на никой, който тази година навършва 15 години или е по-млад, никога няма да бъде продаван законно тютюн, спасявайки го от трудностите многократно след това да се отказва и правейки по-продуктивна нашата икономика и здравеопазване. Тъй като все повече млади хора се насочват към електронните цигари, а се знае, че те също водят до зависимост според някои експерти тук, а пък все още не е ясно дали са напълно безопасни, както се твърди. За електронните цигари също ще има ограничение. От следващата година ще бъдат забранени електронните цигари за еднократна употреба напълно, а от останалите също ще бъдат забранени за продажба на лица под 18 години. По този начин властите се надяват да дадат пример на света и да бъдат последвани. Нова Зеландия се опита да създаде поколение без тютюнев дим, но се отказа от тези планове. Великобритания иска сега да е първата. Дания също е на стартова позиция и обсъжда аналогичен законопроект.
Поли, благодаря ти за тази информация. Ще проследим как ще преминат тези законодателни дейности.